Можем да пропускаме само единствено линейки по хуманитарни причини. И пожарни, да. Ние ще устояваме нашата позиция на суверен, като член 1 алинея 2 казва, че властта проистича от народа и е неприкосновена. Надявам се да не спим след ще изчакат малко. Ако искат да се присъединят, да заповядат заедно с шофьора. Защото ние не протестираме за парички. Ние протестираме за национална кауза в цяла България. Ако за тях е национална кауза, ще слезат от автобуса и ще дойдат тук. Едни протестираха ресторантьори. Нямам нищо против работниците, но ресторантьорите ги накараха и ги освободиха от работа да протестират за заплати. На всички ни увеличават 50 или 75% заплатите. На вас увеличават ли заплатите 75%? Вие получихте ли някакви пари по евросубсидии? Има ли някой? Няма и да получите, защото това е тероризъм върху народа. За това не сме готови ние. За това не сме готови, господа в Европа. Ние не сме готови. Казва ви го не само Варна, а и цяла България. Значи готови сте да кажете, че е 2,6% инфлация. Колко ви се увеличиха сметките в къщи? 150%. 150. 150 казват 100. Има ли други предложения? Значи не е 150 и не е 100, ами много повече. А 2,6% инфлация. Да, бе, да. Фалшива инфлация, за да ни набутат на сила. Колко държави, знаете ли, имат референдум за влизане в еврозоната? Всички без нас екипа. Значи всички ги питат, а българския суверен не го питат. По задължение. Кога ще ме питат нас, бе? Управителите са мутри. Знаете ли кога ще напитат? Когато сме тук, тогава ще напитат. И когато зависят от нас, когато чуят нашата дума. Днеска е само старта. Ако продължават управляващите да ни чуват, оставите всеки ден са тука. Вие сте суверена, заповядайте, аз ще вас посрещна. Аз ще ви посрещна. Моля ви, не стойте по тротоарите. Няма нищо страшно, ни хапем тук. Значи всеки ден, ако има желание и готовност на народа, само така може да устояваме нещата. Ма били сме 20 човека, 30 човека. В 18:30 всеки ден, ако има хора, аз ще ги посрещна. Ако не другата седмица, ще го направим пак в неделята. 24 май мисля, че е в събота, 25 е в неделя. Всяка седмица ще го правим. Значи няма до кога да чакаме 31.